Вандали унищожиха общо 60 плодни дръвчета в овощната градина край квартал Рилци в Добрич. Собствениците на парцела за втори път стават жертва на такъв погром, съобщиха те за телевизия Добруджа. 15 праскови са били унищожени през август. Масите за директна продажба на плодовете, разположени на крайпътния банкет, са били опожарени. Второто нашествие е през нощта срещу 1 март. Сигнал за това е подаден и в полицията. Собствениците подозират, че това е дело на нелоялни конкуренти, защото овошките са демонстративно начупени и не могат да бъдат спасени. Те са закупили парцел от градината преди 2 години. Просто не знам защо стават тия работи, тия щити, тия хора са напълно без всякакъв мозък, без акъл са, за да посегне на тия дръвчета, да ги щупи. Какво са виновни тия дръвчета? Ако имат нещо, да дойдат с мен, нали, да говорят, нали, да се разберем. Цанко Петров се занимава с овощарство от 20 години. Има фиданки и в други землища, но такова чудо не е виждал. Години трябва да се сеят млади дръвчета и те започват чак 5-6 година да дават, нали, плод, нали, така повече. Младото семейство в фамилията е имало намерение да наследи работата на земеделския производител, но сега е разколебано. Щетите надхвърлят 10 000 лева. Нищо не откриха полицията. Лятото, когато щупеха тия, ние нямахме време, нали, обадяхме се, полицаите идваха, обаче до толкова. Но този път се обърнах, нали, към полицията, додаха, заснеха всичко. Ще видим сега какво казаха, че ще се мъчат да открият, нали, извършителите.